Дошли в канала ни, ние сме Bulgarian Gamers и ние сме, за сега сме трима в този канал. Добре дошли в канала ни. Моето име е Светослав, може да ме наричате Светли. Аз се казвам Мишо. Аз се казвам Митко. Казвайте му Мите на него. Но може да имаме скоро и четвърти участник в канала ни, но не се знае. За сега ще започнем с една поредица на Майнкрафт, на оцеляване. И после сигурно ще играем Clash of Clans и Royale. За сега това ще снимаме, да е Clash of Clans и Clash Royale и Minecraft. После може да започнем и с други игри и такива. Така, нека сега започваме и да отиваме на някъде. Хайде за дърво да отидем. Да, първо да си намерим дърво и после ще намерим някоя мина. Мишо, ела в тази горичка. Някакво дърво просто взимайте. Ще ми трябва за къщата ни. Ох, след Мишо троши до мене и подяването ми за една дърво. Така. Така. Добре, аз събрах 6 за сега. Аз 4 вече. И те най-добре ела малко по-насам, че може да не се и чуваш. Мите, я наистина си изключи звука. Не чуват нас. 10 общо. Няма смисъл да говориш толкова тихо. Така, добре. Аз съм събрал за сега 7. Добре, аз почвам да обработвам дървото първо. Така ще направя един крафтинг тейбъл. Сега като от унищожи това дърво. Аз правя... Чакайте, аз ще направя крафтинг тейбъла. Окей, ще го отложим. Аз ще видя нашето дърво за обработване. Но ако искате това И още нещо. да е в мина, която ще открием. Аз обработвам 12 дърво. Имам 48. Ти говориш много тихо и си говориш да се отстрани. Да бе, да. Така, аз ще направя една врата. О, е такава врата ще направя. Аз направих 3D. Ще направя малко. Ще направя няколко честа. Сега ще направя пръчки. Ще взема една кирка. Взимайте си вие кирки. Ще ни трябват един меч. Ще ни трябва някой да ходи за храна. Добре, хора. Аз взимам крафтинг тейбъл. Вие обработихте ли неща? Да, аз си обработих кирки и мечове. Мишо, не говори толкова ти. Да. Ей, аз къде отидам? Мен ми заби. Крафтинг тейбъл ми изглежда. Аз го взех. Оправи се. Изчакайте ме, че съм. Добре, чакайте, съберете се на едно място. Къде си? Чакай, ела. Аз само да... Къде си? Ето към надолу. Ето като я прасета. Къде да застрем? Сети, я пусни крафтите. Сега първо, елате да изкопаем там. Ние трябва да търсим мина ли? Чакайте първо, елате да убием животните, да имаме храна. Да Светли го бие. Това ще бие кошката. И едно прасе, там има още прасета. Елате не съм. Сега зомбита. Кога биеме? Не сме ние. Това там, което виждам. Прасе, Стрелец. Елате. Това май стрелец с броня, хора. Ти Мите, що ме удари? Зомбите гони, Светли. Къде? Чакайте ме. Зомбите гони. Мите, за тебе съм. Та има зомби с броня, бе, хора. Чакайте ме, бе. Трепи го. Миш, ти имаш и меч. Не. Това е бил скелет с броня. Трепи го. Ах! Идва още един скелет, ще го влече. Влечи му вниманието, моля. Къде е? Добре, аз го убих това. Добре, чакай малко, пусни крафтинг Светли. Добре, ела. Тук съм, до тебе съм. Тръгна. Не 3 Чай сърца са малко. го убих. Но ще трябва някъде да... Къде е меча, бе? Някой иска ли кирка? Аз съм мога Аз направя. имам много кирки. Направи си пръчки. Колко? Така, за сега са правят 3 пържоли. Да. Един кукъл имам. Вземи си една кирка. Мите, ти имаш кирка? Да, имам много. Добре. Врата някой взел ли? Аз съм взел, да. Добре. Добре, някой да взима крафтинг тейбъла. Аз го взимам, ето. Добре, сега... Добре, не трябва да се отдалечаваме от мястото, Мите, където... що го взе, бе?
Хора, не трябваше да отдалечаваме от мястото, където ни спална, за да Мити, почне излезе. четвъртия човек да... Ако да е близо. Не, кой ма да е? Не съм аз. То сега нали идват тия. Ги бе. Ето зомби, Къде? мите. Къде сте? Никога не мога да разписвам на малко живота. Не ми се пък напълни живота. Вие на колко сте, Мишо, ти си Аз съм пълен. на 3 сърца. Аз съм пълен. Добре, Мити, Ама къде гладен сте ли вие? си? В момента гладен ли си? Не, изядох пържолата. Не, бягай. От този паряк. Ех, Ке те утре. Мишо, той те бие в пумли, бе. добре, ела сега да търсим мина. Аз съм първи лево, тройка. Абе, някой помни ли? Е, насам. О, О, зомби! Зомби с броня. О, Да. то ме стреля, бе. Кой го би? така. Тук, някъде от тук ли ни спална? Да. Добре, после четвърти човек да може да дойде. Сега да търсим някъде мина, но да е наблизо. Вие къде сте, бе, хора? Ябълка. О, да! Къде? Браво, Мите! Ето тук, отстрани. Кой я взе? Не знам. Мите я взел. Добре, елате да търсим мина някъде. Или, ако искате, може пък къща на дърво да си направим. Не. Добре. Правим такава... Добре, елате, значи да потърсим някаква мина или нещо. Да прокопаем от мина. Или да си направим някакъв каренавес поне. Къде? Ето. И това с Iron меч. Абе, дали ще ни даде меча? Iron меч. Подявайте. Видите, ти си експерта, дали ще ни даде меча? Не. Не. Някой има ли меч? Аз не. Не. Нищо. Няма ни дал на. Добре, къде да търсим мина? Добре. Крипърч. Здравей, пич. Махай живота ми. О, не. Махай се Ех. живота ми. Опа! Не трябва да... Опа! Какво? Аз умрях. Какво? Вътре във водата съм, не мога да се махна. Ей, зомби за тебе! Седи, не мога да се махна. Секунда, че има зомби при тебе, аз и аз скочих. Е, сега... Мене ли? Да. Аз не мога да се Аз освободя. умрях. А чакай, аз първо да ти убия зомбито. Аз умрях, да ми нещата. Останах на 4 сърца и сега ще... Нека Спокойно. крипър на гръмна. Ма седи ли, виж? Ама и аз съм тук, спокойно. Къде? Аз нищо не виждам. Виж, Излезнах ли аз? Аз изкопах. още не си. Аз изкопах. Къде съм? Аз нищо не виждам. Чакай. Някакъв крипър. Ех, какво стана, бе? Мишо, Ох, то тук сега ще ми помогна. Мишо, излез от там. Не мога. Ето, верно много трудно тук да се излезе. Къде съм? Ех! Тук ви направих такова. Аз излезнах ли, бе? Добре, аз успях да излеза. Къде сте? Аз нищо Ти не си е тук виждам. отдолу. Мишо, Ей, скоро почва. почва. Чакай. Седи нещо. Обърни се. Чакай. Където пише светлина сам. Ей, бързо. Тръгни нагоре, че ти свършват Нагоре. животите. Нагоре. Не, бе, Мишо. Давай да. Не! Почти Не, умрях. и аз паднах. Не. Сега какво правя? Сега ме ще спане от началото. Не виждам Мишо. Сега ще му вземем нещата. То и аз паднах. Ето, аз почнах на ново. Вие къде сте? Ама теб къде си спална? Ето ви, чакай, не мърдай! Никой да не мърда, ето, видях някой. Видях някой, двамата ви видях, ето ви. Не, Че някой зомби. не сте ви. Вие сте. Зад мене Да, на бе. едно сърце съм. Едно и половина. Ей, там бързо, ела насам. Къде? Ела, следвай ме. Чакайте, аз трябва да... Ой, ти влезна. Ех, Къде аз пак ти ти паднах, извадна? аз така... Не, тук направих едно. Къде? Тук от другата страна. Че съм да ти струшкам. Да, благодаря. Добре, някой иска ли... Какво? Мишо, много. Какво? Ударя ме. Ударил съм. Добре, елате оттам. Някой гладен ли е? Не, аз нямам нищо. Някой да ми даде нещо. Меч Е, сега. Ама ти трябва да ти намерим... Добре, да бързо да си махаме от тук, че ви... Добре, айде наистина да се махаме. Ема, къде? Следвай ни само. Паднах, паднах. Къде падна пак? Във Чакай, водата и стой. няма как да излезна. Ай, зомби! Къде? Не мога да излезна, хора. Зомби виледжър. Мишо, той ти е направил път. Мите. Къде? Ето до тебе. Абе, ти пак ли се забрал? Отгоре. Къде? Не мога да гледам. Ето е тук. Опа. Теб. Там бе, пред Ето тук, тебе виж, съм. ето тук пред тебе. Ето, виж откъде съм аз. Виж, ето тук. Къде? Пред теб.
Тук. Точно пред теб е, да. Ето. Еми ето. До това блокче. Виж го е това блок. Напред, дай напред. Ти сега гледаш нагоре. Не, хора! Какво? Мене Крипър. пак ме махна. Нищо, айде. Аз сега обирам нещата и... Къде сте? Ще ги обрава човек. Къде сте сега вие? ще ви ги дам. Ето някой. Мите, че не мърдай, някой да не мърда. Ето тебе, идвай. Ето. Добре. Хора, пак видях зомби с броня, го е там горе. Добре, някой да ми даде някакви неща. Да, имах 3 меча и 2. Дайте ми нещо. Нямам нищо. Секунда. 3 меча ми дай 2 кирки. Имах. Искате ли сега да ви дам блокчетата и да ходим на някъде? Искате ли? Не ми давай блокчета, Дай ми на бе. мене, аз На нямам мене нищо. не ми давай блокчета. Чули? Мите сега... Ти не си махнал нищо, не си метнал. Метнах. Абе, Не не си. си. Кирката. Къде отидаха? Ето кирката само си ми дал. Абе, блокчета дадах. Не си. Ето. Кирка май метна. Кирка ми даде на мен. Ето блокчета. Аз ги пускам баш до мене. Ето някой да ги вземе. Добре, Мете, ти меч ли искаш? Аз искам меч. Меч и кирка ми Аз трябва. нямам, мене меч ми трябва. Добре, Мите, ето ти на теб кирка. И меч ми трябва. Да, бия зомбите. Дай ми са на мене меч. Нали ти дадох на теб? На мен меч не си ми дал. Дадох ти. Ето. Мите, ти меч, нали? Не, да. Добре, айде почва да се светва. Почва да светва, са тия скелети ще гръмват подолу. Да, добре, значи сега трябва да си направим някъде къща. Чакайте малко, прасе. Чакайте, то скелет. О, не, скелет! О, Някой да беги, бие! беги, аз. Скелет! На 3 сърца Аз съм ще хора. го бием. Бегите, не виждам. Фак! Бате, почти съм умрял. Аз с парджалка го убих. От началото нещо... Така. много Аз съм с почнахме 4 да сърца. умираме. От началото нещо почнахме, много почнахме да умираме. Къде? Добре, хора, сега не знам на къде да отиваме. Така, Убийте ето това меч прасе. и кирка, Убийте. Чакай, аз ще го убия. Чакай, Меч и ето. кирка! Готово. Меч и кирка! Не съм ги взел аз. Аз май само кирката съм взел. Аз съм взел един меч. Чакай. Аз съм взел една метам. кирка пък. Метнах я при свет. Мите при мен. Готово. Мите, ела. Кирка. Ела, сега ще дам. Мите, ще го правиш. Мите, долу в дупката. Добре. Това парджалките къде ми отиваха? Мите, защо събираш земя? Хора, айде сега. Вие... Ето тук някакво прасе ще учат. И аз сега. Подолу. О! Бързо, Мишо! Не мога. Не, Къде заби са? ми! На мен. Къде? О, И на добре, мен? Добре, мен ми се оправи. И на Ето, мен. отреби ми те, браво, че уби тази овца. Трябва ни 3 вълна за едно легло. Да. Нали 3 беше? О, конч. Кун. Аз ще взема конче с това за Ама бавене. 3 вълна ли ни трябваше? За легло. Да, за едно. Да. И там не помня още какво беше. Аз мисля първо да намерим айран, да ни ще стига. Аз се опитвам да Ама го бия, не. само един да бие по него. Аз бия. Да, ти ме биеш, но да Да, защото не мърдаш. Добре, сега на къде да ходим? Аз ви предлагам да си построим някакво място горе-долу, къде да се скриеме. Тук има... Искате ли някакво подземно място? Ей, не! Аз паднах. Тук има Къде 2 зомбита баш. Къде бе? Бой, Мишо, с меча. Къде? Пред тебе са зомбитата. Идвам. Някой да помогне. Бързо. Извинявай. Нищо мите. Добре, там има още едно. Мишко, качи си само нагоре. Как? Стой. Няма нищо. Строй си път надолу, отгоре надолу с блокчета. С блокчета. Постройте да не... Аз не мога. Що? Защото съм прекалено нагоре. Успях. Къде сте? Тук. Качвай се на това. Стой. На това, чакай. Аз си проправих. Вижте, Мишо, качи се едно нагоре. Сега имаш и ти блокчета. Мишо е тук. Чакай малко, махало. Така. Сега. И сега... Добре, аз ви предлагам да си построим горе-долу нещо някъде под земята. И гледайте повече да не падате. Че не е проблем. Мишо, ела. Чай малко. Ето тук. Ама не минавай оттам. Идеално горичка става перфектно. Добре, браво. Мите, къде си? Там.
Надолу е. А ти къде си? Ето тук. Аз съм почти до тебе, ето. Ето ви бе. Ех, пак ли зомби? А то гори, защото сутрин. О, какво беше? Добре ли си? Аз да, мам. Гориш ли? Успя. Аз не горях. Мисля, колко сърца остана? На 4. Добре, видеото стана 15 минути. Видеото за момента е 15 минути. Аз ви предлагам да построим нещо и да го свършваме. Някъде към 20 минути поне да стане. Вие къде сте? Мишо, аз съм почти до теб съм. Ето къде да те направим къща. Добре. Елате Къде тук си ти? отдолу, елате Ето. тук отдолу. Айде да го направим нещо. Чакай малко. Има прасе и такова. Добре, Аз съм тръгнал, ето го. добре хора. Почваме. О, ще да падна. Аз почвам да строя нещо тук, колкото да имам. Малко искам да го видя. Аз почвам да строя от дърт. После нещо ще направя горе-долу, колкото да се... Къде стоите от зър, бе? Ето тук, бе. Къде? Айде. Така, добре. Аз ще направя една Сега аз имам 8 такива. Добре, дайте нещо... Кой взе крафтинг тейбъл след като? Аз. Постави го някъде да направя камъните. Ела. И някой да ми даде малко пръчки. Пръчки, аз имам само 3. Мога да ти дам. Аз пръчка Какво нямам. искаш ти? Пръчки? Да, пръчки. Пръчки другото ще А, и има. крафтинг Я тейбъл. пусни крафтинг тейбъл на мен. Някой Добре. случайно храна да има. Аз имам да ти И аз дам. имам. Хора, ето ви крафтинг тейбъл. Мите. Ето ти една паржолка. Аз ще да си обработя малко дърво. Добре хора, аз пък отивам да построя горе-долу нещо, с което да се скриваме. Абе, тук не съм започнал къща, там я... Къде си започнал ти? Тук бе до края. Къде сте вие? Светли, къде си? Човек, сериозно ли? Аз почнах да строя някаква Светли, стена. тук. Ти баш тука. Да, браво. Къде? Елай тук, Мишо. Къде си? Елай тук, виж пътя. Да. Чакайте, аз ще поставя врата, Давай. пазете се от тук. Вижте ли тук? Пазете се. Мишо, влез навътре. Влезнал съм. Не, малко по-навътре трябва. Чай. Купате Та, го, ще там махна. след малко, като си направя каменната пирка, ще дойде. Секунда, пази само за малко. Паза се. Бе, айде. Няма сега ще се Добре, занимавам с гледай това. тук какво е. Добре. Мите, трябва да направим факли. Така. Трябва да намерим дърт. Добре, значи... Не дърде, пул. А. Трябва да намерим. Тук излезна? Нищо, не е проблем това. Добре, горе-долу колко... Където се да си събъраш малко. Горе-долу колко да се крием, това ни е достатъчно. Ти ще ме биеш така. Хора, трябва да я разширим малко. На всеки да купа на развив, че няма ще така се заплетени от всекъде. Мите ти... Да, направил си каменната кирка. Вие къде сте, бе? Тук до теб сме. Да купаваме ли камък? Да. Ами да. То събира ли се? Аз Да. искам да направя още каменни кирки за вас. На сега няма камен. Ей, направи лопати да пречистваме дърта. Направи една кажи го да, дървена лопата. Дървена, аз направих каменна вече. Аз имам панталонки. Лувки, откъде ги взе? Аз имам око на паяк. Светлият си такова лопатка. Ето имаме. Виж ли я взе? Не, аз ще взе. Не съм я взела. Ама се пробва. Аз нямам опата. Даре, ама се пробва да вземеш. Виж, ела тук ти отвън. Тук съм отвън. Къде? Добре, Кой дух съм ти? хора, само ако някой намери въглища, да директно да ги копая. Ама само с каменна кирка. Да, ще умрат. Аз какво да купая? С опата ли? Кирка, нямаш ли? Не с лопата, с кирка. Чувам Има. някъде зомби. Добре, с кирка копай. И ако видиш нещо, пак е такъв камък, само че да има черно по него, това е въглище. Какво да има? Черно не по знам, камъка. не знам. Добре. Оставаше и да не знам и това. Много тъмно става. Това тук, виждате ли това ъгълче тук? Не го махайте, нека е Аз така не мога да стои. вия нищо, това не се вижда нищо. Малко ти усилим светлината, освен. Добре, това беше от нас за това видео. 20 минути стана, като за начало мисля, че е добре. Представихме се, показахме ви някои
от нашите неща. Сега... О, втора овца. Чакайте да Ще спираме видеото за момента. Чакайте. Скоро може да има и ново. И така. Чакай малко, прасе. Хора, това беше от нас. Довиждане и до следващия път.